Вот я капчу. Давай. Туалет. Я мав дяка, коли сама у ментального сучасу така. Топа е 26 лева, бах, тържа. Стига, бе, стига, сме стрелява. This is beautiful city, Marina. Marina. Добре, мама, сам видел. Boom. Bam. Oh. Bop. Bada bop. Boom. Pow. Oh! Te llamo pibe. Добима. Бързо ръка мен да ме убиеш! Идвам, идвам, къде си? Бързо е, брат! Сега ще ме убият тук, като беше. Идвам, хатка, мерси. Кой ва... Напрес на пасите, напрес на пасите, но напрес на пасите. Айде, че ще ми дадам. Жената ще каже, аз ако не бува... Те е още един път, ако още един път. Той е му, приятно. А, мира още един път. Давай. Той е лесна. А! Emmy, easy peasy, lemon squeezy. I'm not afraid to let go. You decide if you're ever gonna let me know. Yeah, suicide if you ever try to let go.